царица се прибира в подходяща зрялост. В млечно-восъчна зрялост, фаза, в която е най-подходяща за направа на силаш и произведе как да има повече сухо вещество. И момчетата работят много добре. Тук комбайна въобще не пристоява. Теха иска да бъде да прекъсна до и да пълна. Това е техната пак изговолява. Възможно сега си да правим по 200 тона силаш на ден, най-малко. Близко е разстоянието. Е толкова по-добре. Не се разпилява масата. Еми, тук е 10 см. 10 см, 15 см. 15 см, значи много. 12 см, 13 см. Добре. Нарязването. Трябва да бъде добре за... Това са, имат овце. Това са овце. Колкото по-сухо нарезна, толкова по-добре. А те е добре. Това са сухо, много добре. Трябва за къс период да го... Това ти придираме максимум. Направим да напълно ли ама те. Ева тук, например, пълно ли маркето? Ремаркето пълно, например, едно ремарке събира 7-8 тона. Превозите достатъчни ли са? Достатъчни са превозите. Тук е разстоянието. Карат превозите. Не се важно. Ай, ово са мали, няма да стоят по мен. И що как ги направим? Как кажеш, не без тях. Вие как ти такова, навежда, когато е рядко, тогава са падни вижди. А това са много какво това. Вижда са. Вижда. Вижда са да си са тези. Да ли учи лякър, когато има зарплата от лево. Например, защото няма един вятър. Тук да ги отлежи и тия падат на лъв, няма този пак. Това е направено за гъзда. Колко по гъзда, колко лъв върви. Това са този комбайни, когато масата е по-ниска, и тогава се работи с скелера. Но тази маса въобще не е възможно да се прибира с скелера. Това ще се тренава. Това е голяма работа. Това е много по-ниска. Виж колко е високо, виж до кабината. Кабината е много висок. Виж до кабината, да. Не е колко висок. Колко е висок. Продължавайте. Да свършите успешно да завършим кампанията за съвършение, защото ни предстои много по-сложна задача. Това е по-сложно за сигурно вече. Като дойде време да се свърши, вие се отчетете на публикацията. Като и сега стана по-сложно тогава.
Да, самба, румени. Ти береш грозди, пиеш бира. Това на сметка на приятел. Бай, Митю, здрасти, бе. О, добър ден. Ти не си ли изкарал още риде? Не съм, бе, сега го кара, да. Воля да направя банкета, ти не си изкарал. Не, не, не. Не, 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 Е, как е? На привършен или кампанията? Как е? Предлагам да дадем думата на лидерката на Лизарската бригада, да разкаже за резултатите. Това сам не може да кажем нищо. Вече трябва да бъде стрелята, ще е приключен. Е, горе долу колко? Има ли 800 тона? Ами, наблюдаваме ги. 720 до вчера. Смятаме да не отминем, но миналата година е този сорт 1775 кг в декар. Тая година е 1800 да го изкараме. Аз очаквам, че добива няма да бъде по-нисък от миналата година. Живот и здрави! Да, да се запазваме много. Всяка година повече! Още нещо, поставили сме 1000 кг грозди, да бъде изтремено в Лозарската бригада, когато трябва за Резан. За нуждите на бригадата. Времето беше хубаво, нормален беше процедура. Работниците слушат. Работниците изпълняват, има единици. Какво е на работници? Единици, което... На едно пали е над 50 лева, добро е възнаграждение. И колко си изкарват на ден хората? Ами над 100 лева. Над 100 лева. Над 100 лева. Къде? Къде служиш на техника? И служиш на техника над 100 лева. Thank you.
Съветския съюз, живеят в България, хора от Плевено. От Плевен дошли на помощ. Дошли на помощ. Те са хора от Людино, обаче настоящен живеят в Плевено. Да. Скъпи колеги, искам да ви поздравя за новата 1992 година, като ви пожелавам преди всичко здраве, упорита работа през новата година и най-вече семейно щастие. На всички от новата година искам да ви подаря по едно огромно подаръче и отново да ви пожелая здраве. От дядо Мраз? Живе и здраве. Подаръка от теб или от ТКС-то? От управителния съвет на ТКС-то. Как е? Лично от теб ли? От счетоводството. Да, от ТКС-то, значи. От ТКС-то, живе и здраве. До година още по-големи подаръци да ви издаваш. Трябва да кажа некои стихотворение за подаръка. А, трябва ми да покажа да ви пишем. Дядо Мраз, ти не си писал на Чичо Дедо. Може и песничка. Песничка може. Чичо, не трябва да вземе подаръци. Няма ми дядо Мраз, но Снежа. Златко от тези не си ни хвала пет комиш, да на позивен ти ми кава. Много хоши ли там? А, мерси. Е, я благодаря, съм подписала. Значи, то подарък му е. Да, лично твой. Айде, здрави. Здрави. Да ми е по-успешна да бъде 92-та. Година 100%. Айде. На лева лев, дете. А, ти на лева лев, не 300. Едно време ми казаха, че яблоко е дало от тези младия си ми копа 40%, именно са пълни с много пари. Сега теки е сериално раздава 60%, с тенденция следващата година да стане примерно 80%. Жълта Господ. Е, това да се чува. Аз искам да пълна само това нещо и дело. Така да се молитва, да разбуваме се новата година. Тази маса, която е наредена тук с различни гозби, питията, с тия традиционни компаници. Това са, смятам, отражение на труда, който е вложил в ТКС, хората в ТКС през последната година. И действително и тази година не става просто само, че 60% ще има допълнителното, но не само оцените, а ние получихме в резултат на труда. Не само стойностно, а и количество на изпълнение на и на пшеница, и чемик, и на царевица, па и на боб. Тие култури всички се оплатиха добре и зато и има право осъвидела да направи така преждевреме на нова година така на колектива и така да почерпи за този случай така на новата година. И аз искам да използвам случая да пожелая на всички ни преди всичко здраве.
нас, на семейството ни и през следващата година да бъдем още по, да бъде още по-благодатна годината и да ни носи още по-големо щастие и още по-големи добри. Искам да на здраве и да ни е честит за новата 1992 година. На отчетното събрание, което предстои да се проведе на ТКС Видово, ще стане ясно на цялото население, че торовете не са ми торовете, не са ми си. И е по-напоръти, което е чувствително превъзхождат същата събрание с нея. Вярайте, добре дошли на нашето тържество. Добре дошли. Кои са тия хора? Не ги познавам. Това са нашите най-добри хлебари. Майстора на хляба? Майстора на хляба ли? Майстора на хляба и жена. И тази баклава, която е направена от нейните ръце. Да е живе и здраве. Да е живе и здраве. Я нали на ръки и къса чуме. Как баба бе? Баба те? Не баба е. Само има внучата баба, нали? Младите баба. Мам 4, 5. Младите баба. Я да се чупнем с майстора. Да се чупнем. Айде на здраве. Айде на здраве. Айде на здраве. Айде на здраве. Много да изкараш шублина. Висета е хубаво хляб. Здрави. Здрави майстори. И от нашия колектив по едно химикалче да се записват и хляба. Заповядай. И една тетрадка. Той има много голямо писание. Мога дава то счетоводител, то мога дава, то пари дава, то страшна наука. То химикали, то пари. Няма грешка, че това. То тъй може да се издигнеш като добър ръководител, като раздадеш пари на работниците. Това какво показва? Показва, че психологическия климат е здрав между колектива. На счетоводство, нали въобще е въобще? Да. Ръководство на такива сили. За нас остана повече. Защо не си го искал да казва? А, той има друг колектив. Еми той е друг колектив. Еми разбира се. Ще кажа си, че се обърна ми очи към те кейси, защото ти ги си дава хляб по-ефтен. Вижте се нашето. Ами другари, заповядайте на здраве студенти. Господа навън, в службата сме другари, защото взаимно се помагаме. Ти трябваше да ме засвим. Трябва въздух да съка. Некой чака да се върне, ца ще добре, че ми дължа наука. Като на нея година има деликатес, за мен яйцата ми са деликатес. Едно яйце струва 1,75 лв. Не е потребно ли пола? А колко пари ги изкупувате? Да, така сега сигурно изкупувате, няма и цена. Колко е цената?
Аз ви нещо ще чакам да минавам. Да му кара сега да мисля през салата. Ти ще покажеш ли какво? Да, Миленко, то си говори. Ами, да кажеш ли ще тога старя? Ако внимание. Разрешете ми от името на ръководството на Земеделската кооперация да открие празника на Лозара и да дадем първо правото на главния агроном на кооперацията да зарежи и с това да си пожелаем през 1992 година да има голямо плодородие. Заповядай, господин Гълъбов, полиция на Юлина. Днес, 14 февруари, е празника Трифон Зарезан. На този ден излизат хората по земята, зарязват за по-плодородна, по-богата, повече производство на грозде през годината. На този ден всички с музика, с веселие пият и се веселят от ранна утрин до късна вечер. Ние тук сме се събрали в тази група, идваме на масива от 1000 декара на село Любеново. На този сорта тук е памит, да зарежеме аз зарязвам първи и те хората знаят как се реже, но нали, трябва един да зареже, не всичките можем, но един трябва да зареже. И с това нещо откривам празника Трифон Зарезан. Да е честито! На отрязаната главина. Пак по обичай, на отрязаната главина се залива с изкрящо вино. Слага се с